Диджей Панковиц. Ню 26-та от Иван Завеса, която остави семейството си от зимница и отиде на чужди расе и чужди деса да гледа. Веса. От зимница тръгна Весо по пътя за Чирпан. Остави ти палата и твоя мъж Иван. Остави си децата, прекрасни и добри, заради пусти лъжи и чужди съдби. Ти, Весо, отиде в Сливен, не се върна вкъщи при Иван. А ти, Весо, ти остави семейството си. А Иван беше истински мъж. Иван ти изпълняваше всичките ти мечти. Весо, голяма и красива, а в Чирпан си бездомна, сама и нещастна, нежива. На утрешния ден ще те изгонят, на улицата ще останеш ти. Заради чуждите ръце отиде да теглиш душата ти кърви. При Иван ти беше истинска кралица, а сега си в Чирпан ранена птица. Хубави, прекрасни деца ти остави, отиде чуждите да гледаш и мъка да те дави. Иван те чакаше всяка нощ, всяка сутрин на прага да се прибереш, да прегърнеш децата, стария живот пак да избереш. Но ти се отказа от всичко, за което той ти угаждаше с любов. Сега сълзи рониш в чуждия град под тежък покров. Вървиш из Чирпан и за зимница плачеш с глас. Изгуби ти царството, изгуби и златния час. Децата ти хубави сега за майката гуват нощта, а ти за чуждите хора си дадена сила младостта. Помниш ли как Иван ти угаждаше за всяко едно нещо? Как те прегръщаше в къщата зимнишка горещо? Ти всичко задраска, обърна гръб на децата добри. Сега в Сливен и Чирпан никой за тебе не го боли. А ти остави семейството си, а като беше при тях ти ги гледаше всеки ден и всеки час. За тяхното добро загрижеше. Защо те подлъгаха чуждите ръцета, всичко хубаво задраска. Сега в Чирпан те чака само студ, без обич и без ласка. На улицата ще останеш утре, Весо, изгонена от всеки. Пътищата към Иван и дома вече станаха далечни. Къщата в зимница беше твой личен прекрасен дворец, а сега на чужда врата чукаш за скъсан хляб и прасен венец. Чакаше те Иван всяка сутрин със сълзи на очите. Броеше минутите, чакаше те да се върнеш в дните. Но ти се отказа от мъжа, който за тебе живееше, и над хубавите си деца горчива съдба посяваше. Късно е за прошка, времето бързо върви. Грешката голяма в сърцето ти люто кърви. Гледаш чужди хора, чужда болка и страх, а твоите златни дечица останаха без бяс. Как можа да оставиш тези ангели, твоите рожби прекрасни, да отидат
парите ти са опасни. При Иван имаше всичко, бяхте семейство за пример и чест. А сега си бездомна и никой за тебе не иска вест. В Чирпан остана съвсем беден